Чела съм откъс от книгата Брулени хълмове на Емили Бронте, глава 15. Сега ми даваш да разбера колко жестока си била. Жестока и фалшива. Защо ме презря? Защо измами собственото си сърце, Кати? Не искам нито с една дума да те утешавам. Ти си го заслужаваш. Сама уби себе си. Да, може да ме целуваш, може да плачеш и да изтръгваш от мен целувки и сълзи. Ще посърнеш от тях. Те ще те прокълнат. Ти ме обичаше. Тогава какво право имаше да ме оставиш? Какво право? Отговори на въпроса ми. Какво право имаше да ме оставиш заради несериозното ти влечение към Линтън? Понеже нищо не ми могло да ни раздели. Нито нищетата, нито унижението, нито смъртта, нито каквато и да е беда, която Бог или дяволът биха могли да измислят и струпат върху нас. Ти сама стори това по своя собствена воля. Аз не разбих сърцето ти. Ти си го разби и с това разби и моето. Толкова по-зле за мен, че съм здрав и силен. Нима аз искам да живея? Какъв ще бъде този живот, когато ти... Господи! Нима на тебе ще ти бъде приятно да живееш, ако душата ти се намира в гроба. За вас ще прочита господин Ибрахим и цветята на Корана. А във вашия Коран няма ли нещо, което както винаги да ни даде някакво решение? Да бе, Момо, Коранът да не е учебник по механика. Той е полезен за духовните неща, а не за железарията. Пък и в Корана всички пътуват с камили. Не се нервирайте, господин Ибрахим. В края на краищата господин Ибрахим реши, че ще вземе уроци по кормуване заедно. Тъй като не бях на необходимата възраст, официално щеше да се учи той, а аз щях да седя на задната седалка и да не изпускам ни думичка от указанията на инструктора. Щом урокът свършеше, двамата изкарвахме колата и аз сядах зад волана. Движехме се из нощен Париж, за да избегнем движението. Справях се все по-добре. Най-накрая дойде лято и поехме по пътя. Хиляди километри. Пресичахме цяла Европа по южния път. С отворени прозорци отивахме към Средния изток. Невероятно бе откритието как светът започваше да става интересен, когато човек пътуваше с господин Ибрахим. Тъй като аз се бях вкопчил във волана и следях пътя, господин Ибрахим ми разказваше пейзажите, небето, облаците, селата и техните обитатели. Цвъртенето на господин Ибрахим и този крехък като цигарена хартийка глас, султа на акцента му, обвързаността, възклицанията, почудата, последвана от най-сатанинската закачливост за мен, това беше пътят, който водеше от Париж до Истанбул. Не видях и Европа, а я чух. Оха, тук сме при богатите. Момо, има кофи за буклук. Ей какво, кофите? Когато искаш да разбереш дали си на бедно или на богато място, трябва да гледаш за кофи за буклук. Ако не виждаш нито кофи, нито буклуци, значи е много богато. Ако виждаш кофи, но не и отпадъци, значи е богато. Ако отпадъци до кофите не е нито бедно, нито богато, а туристическо. Ако виждаш само отпадъци без кофи, значи е бедно. А ако хората живеят след отпадъците, значи е много, много бедно. Тук е богато. Ами да, в Швейцария сме. Не по магистралата. Момо, не по магистралата. Магистралите казват, минавайте, няма нищо за гледане. Това е за глупаците, които искат да стигнат възможно най-бързо от една точка до друга. Ние не се занимаваме с геометрия, а пътешестваме. Намери ми малки гиздави пътчета, които разкриват всичко, което може да се види. Вижда се, че не карате вие, господин Ибрахим. Момо, що ме искаш да видиш нещо, вземи самолета, както правят всички. Тук бедно ли е, господин Ибрахим? Да, в Албания сме. Ами тук? Спри, усещаш ли? Мирише на щастие. Тук е Гърция. Хората избягват да шават и бавничко ни гледат как минаваме. Те дишат. Виждаш ли, Момо? През целия си живот съм работил много, но съм работил бавно, без бързане. Не се опитвах да правя огромен оборот или да насъбирам много клиенти. Не. Тайната на щастието е в това да не бързаш. Какво искаш да работиш по-късно? Не знам, господин Ибрахим. Да, всъщност внос-износ. Внос-износ ли? Бях оцелил шестицата. Бях открил вълшебната думичка. Внос-износ.
Господин Ибрахим я прехвърляше в устата си, беше сериозна, но същевременно приключенска дума. Дума, която отпращаше към пътешествия, кораби, колетни. Колетни пратки, големи печалби, дума, тъй тежка като сричките, които я огърляха внос-износ. Представям ви сина си, Момо, който един ден ще се занимава с внос-износ. Имахме си много забавления. Той ме караше да влизам в религиозни храмове с завързани очи, за да мога да отгадна религията по миризмата. Тук мирише на свещи католически. Да, това е Свети Антоний. Тук мирише на тамян православен. Така е, това е Света София. А тук мирише на крака мюсюлмански. Ама не, наистина страшно вони. Какво? Но това е синята джамия. Място, в което мирише на човешко тяло. Не е достатъчно добро за теб, така ли? Понеже твоите крака никога не миришат, нали? Молитвено място, което мирише на хора, което е създадено за хора и с хора в него, това те отвръщава, така ли? Ама и ти с твоите парижки шуроти. Аз пък се чувствам по-сигурен след тази миризма на чорапи. Казвам си, че с нищо не съм по-добър от съседа си. Подушвам се, подушвам и вече се чувствам по-добре. Щом излязохме от Истанбул, господин Ибрахим стана по-мълчалив. Беше развълнуван. Скоро ще стигнем до морето, от което идвам. Всеки ден той искаше да караме все по-бавно. Искаше да се наслади, а освен това го беше и шубе. Къде е то, морето, от което идвате, господин Ибрахим? Покажете го на картата. О, я не ми досаждай с твоите карти. Момо, тук да не сме в училище. Спряхме в едно планинско селце. Щастлив съм, Момо. Ти си тук и знам какво има в моя Коран. А сега искам да те заведа да потанцуваме. Да потанцуваме ли, господин Ибрахим? Трябва непременно. Сърцето на човека е като птица, затворена в клетка. Когато танцуваш, сърцето ти пее като птица, която се стреми да се слее с Бога. Ела да идем в текето. Какво? Ама че дансинг, казах аз, докато прекачвах прага. Текето не е дансинг, а манастир. Момо, събуй си обувките. И тогава за първи път видях мъжете да се въртят. Дервишите носеха големи, светли, тежки и меки роби. Чуваше се тъпън. И тогава монасите се превърнаха в помпали. Виждаш ли, Момо? Те се въртят около себе си. Въртят се около сърцето си. А то е мястото, където е Бог. То е като молитва. Юнас Юнасон, 100-годишният старец, който скочи през прозореца и изчезна. Глава 6. Понеделник, 2 май, вторник, 3 май 2005 година. Куфарът беше пълен с пачки от банкноти по 500 крони. Юлиус направи една бърза сметка. 10 реда по ширината на куфара, 5 реда по дължината. По 15 пачки в купчинка, всяка от които наброяваше около 50 000. 37 милиона и половина, ако съм пресметнал правилно, заяви Юлиус. Никак не е зле, отговори Алън. Пуснете ме, идиоти такива, изрева младежът от хладилното помещение. Младежът продължаваше да буйства, викаше, тропаше и риташе по вратата. Алън и Юлиус имаха нужда да се съберат мислите след изненадващия развой на събитията, но това нямаше как да стане на фона на цялата тази врява. Накрая Алън реши, че е време младежът малко да се поуспокои и включи охлаждащия вентилатор. Младежът бързо разбра, че положението му се е влошило. Млъкна, за да се опита да помисли трезво. Тази дейност по принцип не му се отдаваше, а сега на всичкото отгоре го цепеше и главата. След като поразмишлява в продължение на няколко минути, реши, че няма да успее да измъкне с заплахи или ритници. Не му оставаше нищо друго, освен да потърси помощ отвън, да се обади на шефа. Тази мисъл го ужаси, а алтернативата изглеждаше още по-страшна. Младежът се поколеба още няколко минути, докато в помещението ставаше все по-студено и по-студено. Накрая извади мобилния си телефон. Нямаше обхват. Заговорът Никола Бюгле. 4 глава. Приближаваме Вадио. Приземяване след 5 минути. Гласът на пилота изпращя слушалките и Сара отвори очи. Отоплението бе изсушило въздуха в кабината, а отвън стъклата на хеликоптера бяха заскрежени. Срещу нея подполковник
Паулен си слагаше ръкавиците, а тримата командоси вече бяха готови, хванали автоматите си в ръце. Вълнените маски покриваха долната част на лицата им. Сара погледна часовника. 2 часа и 46 минути сутринта. Температурата на въздуха е минус 5 градуса, информира ги пилотът. Вятърът е силен, но видимостта е добра. Само вие успяхте да поспите, коментира подполковникът, като оправяше каишката на каската си. Несъмнено е женска дарба. Сара не отговори, защото сметна забележката му за неуместна и се наведе, за да погледне при илюминатора. Бе още нощ, но небето вече не бе тъмно-синьо, като мастило, така характерно за безкрайните полярни нощи. Полумракът бе измамен, създаваше илюзията, че очите различават очертанията на някой предмет, преди той да се изправи пред тях в истинския си вид. Това, което привличаше на дърво, се превръщаше в скала, а накрая се оказваше просто склон, покрит с буйна трева. През цялото време мозъкът се клатушкаше между съмнението и усигурността. Все пак от хеликоптера се различаваха няколко реални картини. Безкрайна земя, напусната от цивилизацията, чието безводни хълмове, обсипани тук-там с снежни езици, водеха към истинския господар на тези места – Баренцово море. Сребристите му води водеха към архипелага Свалбард, а отвъд него към края на света. Полярния кръг и Северния полюс. На няколко километра от брега Сара забеляза сред ледните води двете островчета, на които бе разположено рибарското селище Вадио. Няколко светлинки, колкото главички на топлейки, оказваха къде има живот. Тук, на края на света. Защо напуснахте специалните части за борба с тероризма? Подполковникът се осмели да привлече вниманието на Сара, докато хеликоптерът правеше последен завой преди приземяване. Сара знаеше какъв отговор очаква той. Да си признае, че професията е трудна за жена. Една от моите другарки бе изнасилена от 3 колеги, започна тя, докато раздвижваше вкочените си пръсти. Заключението на разследването бе, че тя съзнателно е привлякла мъжете. Направи опит за самоубийство. Интернираха я и я обявиха за негодна за тази работа поради психическа нестабилност. 3 й колеги все още са на служба. Казах си, че ще съм по-полезна извън армията, където самата аз ще водя подобни разследвания. Сара издържа погледа на събеседника си, докато отново стягаше обезопасителния си колан и допълни. За да не стане така, че Норвегия да бие рекорда на американската армия по едно изнасилване на всеки час. Паулен поклати глава и на лицето му се изписа съмнение, а после отмести погледа си. Приземяваме, чу се гласът на пилота в слушалките. Сара усети, че някой я потупва по рамото. Един от командосите й подаваше нещо. От това, което можеше да види изпод маската му, Сара прецени, че е на около 28-30 години. Подаваше й каска за врата и долната част на лицето. По поведението му Сара реши, че той не иска да бъде вкаран в същия менталитетен клуб като шефа си и типовете, за които разказа тя. Кимна с глава, за да му благодари, а после свали шлемофона, надя на маската и я вдигна чак до носа си. Също като 3 командоси. Когато хеликоптерът започна да се спуска, тя вдигна качулката на канатката си. Прелетяха над необитавания ръкав на острова и Сара забеляза странна постройка точно срещу морето. Стори се, че в центъра й блещука светлина, като пламък. Не успя да я огледа подробно. Хеликоптерът разцепи въздуха и се отправи към пристанището. Спусна се и се приземи на Кеа. Командосът, който бе дал на Сара маската, мина пред нея и отвори страничната врата. Леденият въздух нахлу в кабината като група оживели мъртъвци, търсещи и най-малката топлина.